позицията на премиера и на правителството е, че е неоправдано и недопустимо да се въвежда забрана за ползване на магистратските организации от средствата по различни европейски програми и фондове. Приканвам народните представители в Правна комисия, обсъждайки законопроекта, ясно да заявят ангажимент още в пленарна зала при първо гласуване, че ще бъде направено предложение между първо и второ гласуване на законопроекта и тази забрана, която в момента е фиксирана в проекта за закон, да бъде недопусната тази забрана. Тоест да се разреши възможността на професионални организации, на съдии, прокурори и следователи да се ползват от средствата на еврофондовете, европрограмите в защита на техните интереси, така както останалите разпоредби на закона изискват това.